Кажи нещо. Нещо. Супер! Така, здравейте хора. Чакай, че обърках. Така, здравейте хора. Искам Не само снимаш. да... Как да не снимам, бе? Снимам, бе, виж. Мъже, си наобратно, да. Аз съм наобратно. Много хубав блок. И какво става, хора? Пак съм аз. Влезнахме в мазето. Край. Какво става, хора? Чухте ли го това? Ти чу ли го това? Чу ли го? А ти чуем? И хора, намерихме го. В другата стая беше прилича на ходещ боб или леща. Копиленце! И какво става, хора? Един е в подводното. Край. Какво става, хора? Отново погледа ми казва 100 думи. Край. И какво става, хора? Аз се изгубих. Но въпреки това искам да благодаря на спонсора днес, Kik.com, на повернах Еван Гол. Благодаря ти за спонсорството. Това не трябва да се сети, да.